къде изчезна онова. Тъй хубаво и щедро време, което раждаше слова. От всяко нещо покрай мене, той дето открило и цвят. От поглед тума или зрънце, създаваше безкрайен свят. По света от самото слънце. Вълшебник ли съм бил тогас, да до каквото се докосне, излъчваше и дък, и глас, като под пръчка на магиосни. Къде си дяда, ей това, по-звучно мъдро старо време, край цвят и край крило вървя, безцветни днес, без крили неми. Неща. Днес ми изглеждат толкова сложни. Дали това е старостта? Или пък друго е възможно? А може би било един. Той, дето съм тогава създавал, не знам, все по-необясним. С годините живота става. И все пак се дъжа с това. Не всичко в този свят е важно. И все пак се дъжа с това. Не всичко в този свят е важно. Човекът казва със слова. Човекът казва със слова. Най-важното, но чак и това, щом няма с друго да го каже. Човекът казва със слова, най-важното, но чак едва, що няма с друго да го каже. Ла-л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 а-